Първо реми на чужд терен от началото на сезона записа септемврийския Локомотив при гостуването си на Струмска слава Радомир. Матчът в пернишкото градче започна отлично с домакините, които още в 8-та минута можеха да открият след удар на Георги Кьосев в гредата. Септемврийци вкараха обаче първи с гол в 15-та минута. Попадението реализира голмастерът на тима Христо Спасов след чудесен пас на Танчо Калпаков. След гола пасив, домакините от Струмска слава пренесоха играта в другата половина и в 25 минута се върнаха в матча. Точно след кратко разбъркване в пеналта на Локо беше пазарджиклията Георги Кьосев. До почивката радомирици имаха още една възможност за гол, но Нено Верго спаси по отличен начин влизаща в вратата му топка. През втората част двата отбора си размениха няколко положения. Най-напред Валентин Карагьозов спаси сигурен гол във вратата на Локомотив, а след това късметът го изостави при две поредни изпълнения на преки свободни удари. Септемврийци пропиляха още три отлични ситуации за победен гол в последните 15 минути на матча. При тях Деян Пешелов, Дончо Асенов и Христо Спасов изпробваха несполучливо да не играят вратаря на домакините и статуквото остане покътнато. Струмска слава Локомотив Септември 1-1.